Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, за какво облагородяване става въпрос, след като пристанище за 17 милиона не работи, никога не е работило? Али вие ще кажете, че това не става въпрос за пристанище, но в проекто предложението много ясно се казва подобряване на достъпа до рибарската инфраструктура и увеличаване на синия потенциал. Това не става ли въпрос за самото рибарско пристанище, което никога не е работило? В самото предложение, проекто предложение се посочва... Аз се извинявам, само изчитам изречението, за да стане ясно. Дава съгласие община Варна да кандидатства с проектно предложение облагородяване достъпа до рибарска инфраструктура в селище Карантината и обособяване зона за спорт. Добре. Това е. Никъде няма посочено нито пристанище. В предложението е посочено, изграждане за рекреационна зона за отдих, спорт и съответно детски игри и 9 паркоместа. В зоната на в зоната, да. Ако някой се преразходи, тези паркоместа в момента ги има. Има детската площадка до самото рибарско пристанище, чисто нова, хубава детска площадка. Разходете се, разгледайте. Съответно, рекреационната зона за отдих, тъй като самото пространство и нефункционирането на рибарското пристанище спокойно дават така удобна предпоставка и в момента да се извършва там, да е място за зона за отдих и за спорт и в момента. Лично според мен тези средства не трябва да се прехосват. Прехосване. Община Варна е цар в усвояването на средства и то в горната граница. В момента говорим за 469 399 лева. Ние сме първенци по усвояване. Отделно тези 40 хиляди лева, свързани с финансиране от местния бюджет, спокойно могат да бъдат за заплати и осигуровки на хората, които се занимават с проекта, спокойно могат да бъдат пренасочени към действащото рибарско пристанище в Аспарухово, тъй като то има нужда от укрепване. Това е моето мнение. Благодаря.